Здравейте, аз съм Радо, вие гледате Love Guide и днес отговаряме на въпроси, зададени в YouTube. Въпрос номер едно. Какво правим, когато сме влюбени в най-големият ни враг? Имаме два варианта. Единият е или го разлюбваме, другият е спираме да бъдем врагове и опитваме да се харесаме един на друг. Първото звучи лесно, но най-вероятно е трудно. Второто звучи по-трудно, но може пък да е по-лесно. Защото когато опознаеш някой, може да видиш в него много повече неща, които да харесваш, отколкото да не харесваш и всъщност да успеете да станете приятели, пък може би и гаджета. Следващият въпрос. Мога ли да си купя презерватив, ако съм под 18 години и как? Не само, че можете, а и трябва да си купите презерватив преди да сте на 18 години, преди да правите секс, за да може да опитате как се слага, да го видите колко се разтяга, в кой момент се къса, колко може да му имате доверие, какви вкусове и цветове има от тях. А на въпроса откъде, презервативи се продават в аптеките, както и в супермаркетите, в хранителните магазини. Ако много се притеснявате от това да кажете може ли един презерватив или една кутия презервативи или моля един от уребрените, на касите на магазините за хранителни стоки има щендери, на които са изложени и може докато си купувате дъвки, чипс или нещо друго да си купите и презервативи. Така няма да трябва да казвате на някой моля ни презервативи, а просто ще ги маркират на касата и вече ще си имате презервативи. Защо още не харесвам никой и никога не съм харесвала някого, това странно ли е? Изобщо не е странно. Няма начална възраст за това дали трябва да започнат да ни харесват или ние трябва да започнем да харесваме някого. Тези неща рано или късно идват. Имаме един епизод, който се казва кога трябва да си хвана гадже. Гледай го, там всичко е обяснено много добре. Нормално ли е на 13 да се целуваме с език и да се мляскаме? Да, нормално е, но дори да не ви се случва, не е ненормално. Както обичаме да казваме, правим това, което ни харесва на нас и на човека до нас. Ако и двамата искаме да го правим и ни е приятно, го правим. Също така имайте предвид, че мляскането в тролея или в галерия не е задължително да е много готино, защото има хора, на които може да не има удобно да ви гледат. И да, все пак си един такъв по-личен момент, който е по-добре да си бъде за вас, отколкото за някакви непознати хора, много по-възрастни около вас. Следващ въпрос. Ако съм на 12 и отслабна, ще спре ли да се развивам? Няма да спреш да се развиваш, но със сигурност не трябва да прибягваш до строги диети, защото на 12 все още ти трябват доста сили, за да съществуваш. Можеш да докараш булемия или анорексия, е така от просто някакво наядане, което не е окей. Ако се притесняваш, че си по-закръглен отколкото смяташ, че трябва да бъдеш, просто започни да спортуваш, да ядеш повече плодове, повече здравословни неща, спри чипса, спри вафлите и със сигурност ще се почувстваш по-добре за кратко време. Следващ въпрос. Момчето, което харесвам, не ме забелязва, а и всички други го харесват и нямам шанс с него. Винаги, навсякъде има един красавец, който е недосегаем от всички жени около него. Той или ще се държи лошо с теб, или ще се прави, че не те забелязва, или може и да те бие, както се казва така по-ученически. Това, което може да направиш е просто да спреш да го харесваш и да изчакаш да харесваш някой друг, който пък те харесва и теб, за да бъде още по-приятно. Чао от мен за тази седмица. Ще се видим другата събота. Вие не забравяйте да лайквате, да се абонирате, да коментирате нашите видеа, да разказвате на хората около вас за Love Guide, както и на вашите учители, може да дойдем точно в твоето училище и ще се видим другата седмица. Чао!